Да, това са едни от важните избори утре, за които одеве Лъчо Богданов спомена. Другите са в Гърция и двата избора и във Франция и в Гърция ще са много важни. Абе и за нас ще са важни, защото е важно какво става в Европейския съюз. Парите са общи вече и така нататък. Добро утро на двама доктори. Много интересни гости, военни лекари, комисии, доктор Мутафчийски. Понеже утре е 6 май. Маринов, да. Решихме да не каним военни да. На мисия, а лекари. Здравейте. Колко мисии сте ходили? Здравейте. Аз съм бил в 5 мисии, от които реална най-дълга мисия е била за мен в Афганистан, в Херат, иначе в евакуационни мисии в Ирак, евакуационни мисии в Рамштайн, която е американската болница, и в Радуша, Македония. Доктор Маринов мисля, че има малко по-богат опит от мен не, в Афганистан. Не, то е доста скромен. Бях за 6 месеца, 2003 година в Кабул и след това 2008 година отново за 3-4 месеца в Херат. Това е... Не ви стига екшена в българското здравеопазване и си търсите още адреналин. Това е да. По-скоро да направим разликата между двата екшена и да извлечем поуките, ако може да се справим тук в цивилния екшен. Защото наистина поуките от военната хирургия, които се трупат в една реална бойна обстановка, са ценни за гражданското здравеопазване. И ние се стремим да намерим аналог и да запознаваме нашите колеги в цивилната система с тези важни приеми, които се внедряват във военната хирургия в момента. Сега да кажем, вие сте коремен хирург, вие сте граден хирург. Четох едно ваше интервю, много интересно казахте, че всъщност това е сърдечно-съдовите хирурзи и там било скучна работа, вашата е интересната. Най-добрият ми приятел е сърдечен хирург в болница Токуда и той беше много обиден от това мое интервю. Как може да кажеш такова нещо след като сме толкова близки? Аз, може би, неправилно съм се изразил. Тя е малко по-стандартна хирургия, докато коремната хирургия е хирургия, която изисква много творчество. Никога няма стандартни ситуации вътре в корема и ние сме принудени да действаме на момента. Само да кажа, че вървате ни снимки, които... Това е какво да, тук това сте... е в една джамия, в която молещия се отпрете калашника пред него. Те всички са въоръжени в Афганистан. Така, това е? Това е военно-полевата болница, испанската военно-полева болница, в която българския хирургичен екип работеше. Да, в Херат. В Херат, това е старата болница в палатков тип. Това е така един достолепен афганец с... Не си спомням вече какъв проблем, но го обработваме в момента. Обработваме го. Да, смисъл, да, преглеждаме го. Да, той, между другото, всеки беше... Всеки има право на професионален жаргон. Той, между другото, беше талибан, който службите го бяха привлекли на страната на коалиционните сили. А тук съм в летището, предишната снимка в летището в Кабул. Това е от Рамштайн снимка с целия екип. Генерал Грейнджер е в средата. Това са нашите пострадали бойци от Кербала, атентата в Кербала, които бяха изпратени на лечение в Германия. Това е една от моите снимки. Аз предпочетах да избера малко по-различен поглед върху Афганистан и това, което случва там. Цвета на те изградени от земя, къщи и така нататък. Усещането, особено като летиш с хеликоптера над Афганистан, връща в библейските времена. Да. Тя е много интересна страна. Тя е много дива, много пуста, много бедна, изключително бедна. Да, това са снимки. Мизерия, да, и полета с хеликоптер особено много напомня, ако човек е чел скоро Библията, точно това, което е било преди 2000 години, горе-долу така изгледат нещата извън по-големите градове. А това е моята жена, тук е маскирана, която се готви да напусне базата в Херат. Която също беше речи, че се готви атентат да извърши с дегизирането. Това е всъщност част от евакуирането на немските войници, които пострадаха 2003 година. При моята първа мисля, беше голям бомбен атентат. Това е евакуирането всъщност на пострадалите след обработването в базата в Кабул. И всъщност на 24-я част те бяха готови за евакуация към Германия. Т.е. стабилизирани, извършен damage control и насочени за по-нататъчно дефинитивно лечение към болниците в Кобленц и в Ум. Това е една
майка, която кърми своето дете, много така, бедността е пословична навсякъде. Това трудно се вижда, но това, ако не се лъже в самолета, това е в самолета, това е отново част от евакуацията, това е завършващия в театъра на бойните действия етап от нашата работа, когато пациентите стабилизирани, интубирани, се качат на самолетите и поемат за различни точки, в случая към Германия основно се евакуират пострадалите. Това е пак снимка от това от Херат, ако не се лъжда. От Херат един достолепно изглеждащ мъж, нали? Отново деца на фокуса, нали, които са изключително деца. Да, много красиви, бедни, боси, голи, но щастливи, имат нещо, което нашите деца никой не могат да си представят, че съществува и че го има, наред с, разбира се, трагедията на бедността и боледуването. На тая снимка на човека в дясно, човека в дясно е първият човек, това от компетентността на Венци, на който е направена лапароскопска резекция на панкреаса по повод инсулином 80 някой година. Доктор Хас, не сме го гледали. Не. Той същия човек е прототип на героя на Алан Паркър във филма Среднощен експрес. Затова съм е сложил тази снимка, защото пътува. Това е истинският човек. Това е истинският човек, всъщност, който лежи в килията, който там е скандинавски гей, йога и така нататък, но той човек в дясно е всъщност този, който е претърпял първата лапароскопска резекция на опашка на панкреаса в Швейцария 80 някоя година. Да. Той излежава цялата присъда, между другото. Нарочно съм е сложил просто като разлика и като... Но пътувайки човек, мисиите са възможни да се запознават и правят контакт с хора. Ние обменяме... Особено важно, да. Да, ние обменяме на абсолютно всяко ниво информация, както професионална, така и чисто житейска с хора от много страни, защото там в едно много малко пространство са представители на 30-40 нации понякога. Всички темат различен майндсет. Да, майнцер. Направи ми впечатление, че освен, че някакви професионални неща говорите чрез снимките и съвсем човешки поглед имате към това, което създават, към местата, на които сте били, към това, което се случва създават там. Създават се трайни приятелства, които поддържаме и сега. От особено активни аз връзки поддържам с мои испански колеги, защото най-дълго съм работил с тях. Американски колеги, които съм се запознал с тях в Рамштайн. Включително обменяме и различни научни впечатления и нашите научни търсения, защото няма никакъв смисъл толкова натрупан опит, ако не претърпи някакво обобщение и анализ. Това е смисъл и нашата работа по-нататъчна научна. Да, и мисиите предлагат нещо, което в нормалния цивилен живот не може да се случи. Тоест, има база, която трябва от информация, данни, опит, който се натрупва. Хората имат цели научни институти и изпращат на мисии хора, които само си водят записки, записват, документират, извличат тази всичката база данни, за да могат след това да я дадат, да се обработи, да се направят някакви статистически достоверни изводи, които служат по-нататък на абсолютно всички от тясно медицинската наука до статистическата обработка на някакъв евентуален риск. И за разлика от българската действителност, ще поема от доктор Маринов, където според нашите професори военна хирургия не съществува и такава беше отменена като специалност преди 5-6 години. Военната хирургия претърпя бурен разцвет последните 10 години, включително се обмени изцяло философията в тази хирургия, революционно. Дори и за мен, въпреки че се интересувам непрекъснато, колко много се промениха нещата. И едно от основните неща, които искаме с доктор Маринов да прекараме, както и с още няколко млади колеги, които имат натрупан опит, е да докажем, че тази хирургия има място, че тази хирургия е различна от спешната хирургия и че тази и опит от тази хирургия може успешно да се използва в цивилната спешна хирургия. Това ще продължа и аз точно в тази връзка, защото това е много важно. Няма как да се отрече. Войната е бич, но войната носи напредък и прогрес. В областта на медицината още от 13-14 век първото възстановяване на черво го е направил военен хирург по време на война. Тоест, войната, тя е бич. Да. Ние всеки ден като пуснем радиото и чуваме, че някъде са убити хора и така нататък. Някъде обаче в тази трагедия има хора, които извличат и трупат опит, който после в един цивилен сетинг, в едни условия на цивилното здравеопазване, където се случват инциденти, наподобяващи тези при война. Огнестрелни наранявания, да. Взривови и така, които може да не са терористични актове. Нали? Експлозии, ПТП-та са... Имаме достатъчно травми. Така. Да. Този травматизъм всички
по време на война се обработва от едни особени лекари, военните лекари, които трупат един опит, който другите хора, които не са там, няма как да придобият. Просто не е много сериозно да се отрича натрупаното и направеното по време на тези неща. Не успеем да ги убедим, че нещата са просто различни. Само ще изпратим и да се опитвам препратки, да разбера защо трябва някого да убеждавате. Препратки, да, препратки ще направим към войните. Към войните, очевидни неща. Към войните, Втора световна, корейска, виетнамска, когато просто дърпа напред съдовата хирургия, толкова много неща, трансфузиологията, приливането на кръв дори е нещо, което най-голям опит се случва по време на войни. За първи път се експериментира. Прави така. Толкова много различни страни и лица има военната медицина. Вие сте ходил с жена си, вие? Не. А жени на мисия, военни? Има, да, разбира се. Има, разбира се. Екипите са смесени. Абсолютно. Жената на мисия е нещо, което дава съвсем различен облик на екипа от хора. Човешко лице. Да, именно. Точно така, защото децата се страхуват. Ние там не обслужваме само и единствено нашите партньори, т.е. военнослужащи от други контингенти и така нататък. Там се оказа голяма помощ на цивилното население, което има огромна нужда от медицинска помощ. Те нямат достъп. Да. Те нямат достъп до такава. Нямат здравна каса. Отдавна при такива военни конфликти вече не е екзотично да има военнослужащи жени. Даже те са абсолютно наравно с мъжете. Такова нещо като кавалерство и като някаква проява на внимание към жените войници даже се смята за абсолютно неуместно. За абсолютно неуместно и ние много добре го знаем това нещо. Така че те са абсолютно наравно нога. Даже аз се изненадвах, че картечарите войници си жени си носят сами картечниците, които тежат много килограми и биха затруднили един доста така добре. Само да сложен мъж. Да добавя същото нещо. В Сан Антонио съм там, в тяхната военна медицинска академия, курс. Имаме жени и мъже еднакво, американци, военнослужещ, офицер, около 38-40 кг жена. Дават ни книгите, които на мен ми увиснаха ръцете. На нея дадаха също толкова книги. Трябва да ги качиме до класното, което е на 3-4 етаж, примерно. Никой не посегна да й помогне, как вика. Ние сме равни, няма сексизъм. Тя е войник, аз съм войник, точка. Край. И тя мъкна на 2-3 пъти всичките бумажки, които ни дадах, които тежат наистина много. А пък вече в реална бойна обстановка не. Просто няма жертви, да, също абсолютно дават, няма разлика. Жени пострадали много на мисия, между другото. Защото те патрулират, те се движат извън базите, там, където няма безопасност и сигурност. Докато при нас медиците са защитени от тази гледна точка, нашите специално, че ние не излизаме извън базите. На практика, нашите жени не са изложени на такъв риск, на какъвто са изложени обикновените военнослужащи от женски пол на други нации. Супер интересно беше на мен, може да продължим да си говорим. Благодаря ви много. Това с хирургията, която малко ме узадачи, не бяхме подготвени, но на нас не изглежда напълно логично това, което казвате за военната хирургия. Ние продължаваме нататък, тъй като абитуренските балове наближават и виждаме всяка година какви ли не изцепки. Затова Неда Ненска отиде... Главно виждаме изцепки. Главно виждаме и чуваме клаксони. 7 правила за мъж с добър костюм. Моля, следвайте ги.